изобщо държавата има механизъм, с който да гарантира здравето на децата им, живота на децата им. Няма. Неприкосновеността на техните имоти. Нямам представа. Вероятно въпросите звучат риторично, но вие имате ли усещането, че някой може да гарантира безопасността ви, след като ваш съсед, казвам в най-голямото уважение, на което съм способен, хвърля всичко, което има под ръка, от онази тераса, тук долу на двора, където играят децата ви? Аз лично нямам такова чувство, че има кой да защити нас и Какво се случва всъщност? нашите жилища. Въпросното лице живее тук около преди месец и половина, аз лично го забелязах. Неговото поведение беше странно. Излизаше в хода, ходеше, търсеше нещо непрекъснато, но много скоро след това започнаха агресиите от негова страна. Тропаше ни по вратите през нощта, през деня, вика, крещи и започна заплахи тук.